Ще го кажа направо. Ако не може да приемаме такива загуби днес от Манчестър Сити, дори и с 3-0, ние не трябва да приемаме и победите срещу Реал Мадрид. Със същите играчи, със същия отбор. Да, днес имаше и субективни неща, които ни попречиха да се развие матча в друга насока. Например, несправедливо отменения гол на Ван Дайк, скандалното съдейство, прекалено пресилената дуспа, които получиха Сити да изпълнят още в началото на двубоя. Дуспа, която беше 100 пъти по-малко от дуспа, отколкото играта на защитник Реал Мадрид до границата на наказателното поле, по-скоро близо в пеналтерията. Но това са други неща. Значи, днес аз очаквах, че може и да не победим. Да, надявах се на Хикс, за да не натежат старите загуби по такъв начин, че да я свързан с загубата, която се получи от Манчестър Сити. Но ако не може наистина да приемем тази загуба днес, по-лудо да не приемаме и победите. Защото това е същия отбор, до голяма степен същия отбор, който направи шампиони, и ние сме длъжни да подкрепиме Слот и футболистите, които закупихме. Нормално, не за пореден път критиките ще бъдат отнесени към Вирц, новите играчи, които не оправдават средствата хвърлени за тях. Конате може би, но искам само да кажа, че един от головете стане след рикошет в крака на Ван Дайк. Колкото до Вирц, искам специално и за него включих да правя видео днес. Искам да кажа няколко думи за Флориан Вирц. Той търпи постоянно критики, защото не може още да му намерят точното място, къде ще е най-полезен. Той е безспорно класен играч. И не случайно той направи днес 3 изключителни отигравания с техника, елиминирайки противников играч. Това е в тези отигравания, в 2 от тях той изкара жълти картони на съперници. Да, това е малко се гледа по-страни, но да изкара жълти картон, понякога ако същия играч има жълт, той следователно става и червен. Третото нарушение, където Вирц беше пак брутално фаулиран, пак беше за жълт картон. Но това говори, че в този играч има място в отбора, има и класа, просто трябва да бъде сложен там, където е най-добър. Там и това ще се случи тогава, когато отбора ще се сработи като машина, така че отново да побеждава. Просто сега в този момент трябва лекичко да се смешим и да приемем реалността. А това е, че трябва да се борим за участие в Шампионска лига. Май го забравихме това. Забравихме, когато всеки сезон ние сме борихме за топ 4 и сега отново слушам неща, че Слот е развалил отбора. Арне Слот не е развалил отбора. Това просто трябваше да се случи в този момент. Трябваше някои играчи да се подмолят, защото резултатите нямаше да бъдат по-различни. Айде да се лъжим. Както казах и преди, в този матч не бяхме фаворити. Ако срещу Реал Мадрид ние бяхме фаворити, срещу Сити не бях. И съжаление резултатът завърши по възможно най-лошия възможен начин. До края на годината програмата позволява да играем срещу отборите, срещу които може да вземем повече точки. И аз ще се радвам дори да вземем и максимума, доколкото е възможно това. Колкото до Манчестър Сити, май се оформя една битка за първото място. Ако до сега Арсенал се бориха, в смисъл бяха фаворити за първото място с доста точки да втора, сега май не са толкова сигурни, защото се вижда, че и те губят, а и не се знае дали Сити няма да се заработят по такъв начин, че да навлязат в серия от победи и в този смисъл освен първото място, може би второто ще е трудно, но ще видим. За момента трябва да сме с отбора и пак ще повторя. Когато се радваме на победите, трябва да приемаме и загубите.